Преди малко си взех първата пратка от Aquasource за месеца и реших да ви покажа какво съм си взела. В общи линии тази пратка съдържа основните продукти, които се поръчвам всеки месец и най-вече сега през есенно-зимния период ежедневно залагам на профилактиката с тези продукти. Има още два, които не използвам ежедневно и имам от тях, затова сега не съм ги поръчвала. По-късно през месеца очаквам още една по-специална пратка и ще ви покажа и разкажа за нея повече. Първото шишенце, което хващам, това е течното злато, омега 3, 6, 7 и 9 с включен витамин D3. Комплекс масни киселини, това са омега 3, 6 и 9 от студено пресовани семена и ядки. Любимия на малката ми дъщеря, течна афа, изключително вкусна, много полезна, с добавена черна и червена боровинка. Дамското бижу този месец специално за мен. Кремчето Moonrise, за да сме здрави и щастливи жените с хормони в баланс. Органична плодова енергия С. Това е изключително богат на витамин С източник от сушени дребни плодчета. Натурален продукт, който мога да давам всеки ден и го давам всеки ден на децата. Органичният витамин D, извлечен витамин D2 от сушени гъби. Също ежедневно, сега през есенно-зимния период. Разбира се, няма как без коластра. Ежедневно давам на децата по 2, по 3, по 4 капсулки, според желанието и настроението. Зелена енергия си имам вкъщи, бях си поръчала от промоцията, затова сега не съм си я поръчвала. С нея обогатяваме нашия триъгълник на здравето. Ако искате и вие да се подкрепяте ежедневно вас и децата с натурални продукти, може да оставите коментар във видеото и ще ви разкажа повече.